Добро утро на всички! Мисля, че вече съм се разсънила след тренировката. Днес ще снимам нещо, което искам да направя от страшно много време. Даже бих казала, че съм си мечтала за дни като този. И сега ще ви обясня какво имам предвид. Откакто започнах да работя, започнах да ценя времето си по съвсем различен начин и най-вече свободното си време. Забелязах, че почти всеки път, когато пътувам за работа сутринта, си мислех колко хубаво би било, ако имах много свободно време, много свободни дни, какво ли щях да правя, но много бързо си отговарях на този въпрос. И ето, че това лято имах възможността да си осигуря тези почивни дни, време, което ще бъде само за мен. Затова реших да посветя този влог на тези моменти, на мен, на лятото, на свободното време, с което разполагам, да правя всичките тези неща, които ме правят щастлива. И тук искам да отворя една скоба и да кажа, че работата, която в момента работя, е също работа, за която съм си мечтала и нямам предвид, че ходя на работа с нежелание, а по-скоро бих казала, че колкото и да обичаш една работа, някак си в даден момент омръзва. И човек има нужда да се разсея с нещо друго, с нещо, което е извън работата. Говоря за хоби, говоря точно за тези малки моменти, които не са фиксирани с час. Не си задължен да правиш нещо, просто се пускаш по течението. При мен бих казала, че са точно тези моменти да стана, да си направя любима закуска, да потренирам на чист въздух. За тези моменти говоря и знам, че много хора ще ме разберат. Така че днес ще ви взема с мен и ще ви покажа всички тези любими неща, които обичам да правя. Надявам се този ден да ви донесе същото спокойствие и настроение, което ще носи и на мен. В кухнята съм, но трябва да отида да се къпя. Преди това ще си направя маска за коса. След като си направя маската за коса, ще постоя с нея около половин час. През това време ще си направя и закуска, за да може да ми е готова. Ами маската, която си правя за коса, е всеки път една и съща. Слагам кисело мляко, жълтъкът на едно яйце, кокосово масло, мед и от ето този стимулант, който е на Икаров, ако някой го интересува. И става един голям бъркоч, който си размазвам по целият скалп, а понякога и по краищата на самата коса. Здравейте, драги зрители! Спите ли? Защото на мен ми се доспа. Явно ми е настъпал обедния час, но сега няма да спим. Ще, ще си направим едно фрапе, ще си нарежем малко плод, ще си сложим малко ядки и ще седнем да гледаме Сексът и градът.
Ето го и моето фрапе, което обичам да пия с повече мляко. Сложих му и малко канела отгоре, за да може да ухае още по-добре. Аз сега ще си нарежа и прасковка. Ще сложим и малко ядки. Общо взето, никой да не ме занимава. Така, ами здравейте отново. След 2 епизода по-късно вече ми се доспа, въпреки фрапето, така че ще отидем да почетем малко книжка в градината. Така, прибрахме се. Косата ми вече изсъхна. Сега ще направим нещо, което искам от много отдавна, а именно да си навия косата с чорапи. Момичето, което го правеше, каза, че косата трябва да е напълно суха. Моята вече е изсъхнала. Няма да мога да говоря, тъй като ще имам чорап в устата, така че направо да почваме. В кухнята съм, защото огладнях. И сега ще си готвя едно от любимите ястия, а това е мусака, но няма да ви снимам целият процес, а по-скоро отделни сегменти и най-накрая резултата. Сега ще си запържа лука и моркова с малко олио. Ето така. Ще си подготвя и приправките. Чесън, тимион, черен пипер, сол, червен пипер и малко куркума. Докато лука се запържва, ще си нарежа и един домат. Доматът ми е готов. Още малко и ще добавя каймата, за да може да се запържи и да не изгори лука, но ще изчакам още малко.
Включихме котлона и сега добавям вода. Не много. Ето така. Оставям на изключен котлон, докато си прибера приправките и останалите неща. Включваме фурната да загрява на 200 градуса. Не знам дали се вижда. Ето така изглежда получената мусака. Ще си извадя още една кофичка с кисело мляко. Така. Свалям престилката, отивам на дивана и си пускам отново сериала. Сядам и си гледам с кеф. Честно казано, не знам дали ми се рисува, но книгата на обяд ми стана много интересна, затова ще продължа с нея. Виктор ще се прибере късно и може би ще го изчакам, дано да не ми се доспи до тогава. И да, просто ще си чета книжката и ще се наслаждавам на хубавото време и на гледката. Ами хора, исках да ви пожелая лека нощ. Приключвам този влог тук. Виктор също се прибра. И вече сме си в леглото. Здобих се с още 2 чорапа на главата. Не знам как ще спя. Лека нощ от мен и ще се видим следващият път. Чао, чао!